Ще готвя омлет и ще ходя напред с млада мадмуазел под ръка. Щом пак стана човек, отново човек, издокаран, изискан изчар. Ще улавям в плен, там и тук, всеки ден. Май отново ще слагаш рога. Ха-ха! Вън от този бюфет аз ще ходя навред, пак свободен отново човек. Щом пак стана човек, да, отново човек, пак ще бъдем със своите лица. Щом пак стана човек, да, отново човек. А шерито ще бъде върха, с червило и руж ще ви хвърля в туш. Как минава през таз тук врата, ще си имам ръце и коса до нозе, как обнея отново човек. Като стана човек, отново човек, ще се чувствам отново добре. Ще разпусна тогаз. Ами, хайде на бас! Нервен аз съм от те. На брега на море аз ще пия кафе, като опитен пенсионер. Без да служа наряд с някой восъченка, о мечта! Ще бъде човек. Една светлина, от магията зла по-щастлива съдба ни очаква. Светна ви тази врата, на пост се сяка метла, с този план подреден на живот променен ни очаква. Бързо навред проветрете сега. Тук са тези, а пък тези, ей там. Ще бъде човек.